училище, уважаеми гости, родители, учители, скъпи съученици! Отново за учебната година разкри училището ни врати. Звъни звънец из цялата родина, в села и градове навред звъни. Отново е септември, а утрото е ведро и прохладно. С празнично настроение отвори врати и средно училище професор доктор Асен Златаров, за да се постави началото на новата учебна година. Наши гости в този специален ден са господин Чавдар Здравчев, парламентарен секретар на Министерството на образованието и науката. Госпожа Ана Николова, секретар на община Първомай. Госпожа Зорница Ганева, директор на поделение образование и култура към общината. Госпожа Ана Сиракова, председател на Образцово народно читалище Свети Кирил и Методий. Днешният ден е особено тържествен за най-малките ученици, първокласниците. Нека да ги посрещнем с добре дошли сред нас. Внимание! Слушай и изпълнявай обща команда. Класове равнис, класове мирно. За посрещане знамето на Република България. Знаменосци, ходом, марш! Знамето, вдигни!
местата си. Ходом! Марш! Свободно! Празнува цяла България. И мълчуганите, които за първи път ще влязат в училище, и по-големите, които за поредна година ще прекрачат школския праг. Вълнуват се и техните родители, защото, осъзнал силата на знанието, българинът държи челята му да се образова, дава мило и драго за просвета. Весели и усмихнати, малки и големи ученици, младостта на България се събира днес в училищата. Като добри урисници всички им пожелават здраве, постоянство и успехи в овладяването на науката. От наш сега и присно веки веков. Амин. Свети Боже, свети крепки сте безсмъртни, помилуй нас. Свети Боже, свети крепки сте безсмъртни, помилуй нас. Свети Боже, свети крепки сте безсмъртни, помилуй нас. Слава на Отца и Сина и Светия Дух, сега и винаги, и за вечни векове. Амин. Пресвета е Троице, помилуй ни, Господи, очисти греховете ни. Свети, посети и цели немощни заради Твоето име. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава на Отца и Сина и Светия Дух, сега и винаги, и за вечни векове. Амин. Отче наш, който се небесата, си Твоето име, доде Твоето царство, бъде Твоята воля, както небето и на земята, същия хляб дай ни днес. И прости нам дълговете ни, както и ние прощам длъжниците си. И не веждай в изкушение, но избави ни от лукавия, защото Твое е царство, силата и славата на Отца и Сина и Светия Дух, сега и винаги, и за вечни векове. Амин. Господове, Ти си нам, слыши ни Святого Евангелие, Господа Бога молим. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй. Дай мъдрост, прави благовейно, чуем стото Евангелие от свети апостол евангелиста Лука. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Да внимаваме. Всяка година родителите на Исус ходеха в Иерусалим за празник Пасха. И когато Той станал 12 години, те отидоха в Иерусалим. В обичая на празника, като се връщаха, след свършване на празничните дни, пророкът Исус остана в Иерусалим и не забелязаха това Йосиф и майка му. Мислиха, че Той върви с дружината. Изминаха един ден път и го търсиха между роднини и познайници. И като го не намериха, върнаха в Иерусалим и го търсиха. Отиде 3 дни го намериха в храма да седи между учителите да слуша и запитва. Всички, които го слушаха, чудеха се на разума и на отговорите му. Когато го видяха, смаяха се и му рекоха: чедо, защо ни направите? Ето бащата и аз твърде много се измичихме да те търсим. Той рече: защо сте ме търсили? Знаете ли, че аз трябва да съм по вашата предижна отца ми? Те не разбраха казаните от него думи. Тръгна сяка и дойде в Назарет, им се покоряваше. А майка му спазваше всички тия думи. Сърцето си Исус го преуспяваше в мъдрост и възраст и любов пред Бога и човеците. Слава Тебе, Господи, слава Тебе. Милуй ни, Боже, по голямата си милост, молим Се, чуй ни, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Още се молим за благочестие и Христови в наш народ, за войството му още се молим, за високо преосвещение митрополит наш Николай и всички Amen.
откриването на новата учебна година ще се обърне директорът на училището, госпожа Красмира Дамянова. На прага сме на поредната нова учебна година. Каква ще е тя, едва ли някой може да се наеме да прогнозира, защото въпросите са много, а отговорите се променят постоянно. В това динамично време училището е натоварено с една от най-отговорните задачи за обществото – да съхрани традициите на българското образование и да развие уменията на децата за предизвикателствата на съвременността. Скъпи ученици, вие сте наша гордост, наша радост, грижа и отговорност. Бъдете здрави, бъдете най-добрите и най-успешните. Учете се, забавлявайте се, отстоявайте себе си и не забравяйте, че зад успеха на един стои екипната работа и усилията на всички заедно. Мили първокласници, днес вие сте най-развълнувани. За първи път прекрачвате прага на училището и започвате едно вълнуващо пътешествие в света на знанието. То не винаги ще бъде приказка и не винаги ще е лесно. До вас обаче винаги ще са вашите първи учители. Доверете им се. Те знаят вярната посока и с много търпение и любов ще ви водят по пътя на познанието. Ще ви подкрепят, когато се чувствате несигурни и ще ви окружават, когато ви е трудно. Уважаеми колеги, нашето призвание е да съхраним ентусиазма, вечният стремеж на младостта към знание и да го допълним с мъдрост. Желая ви здраве, духовни сили, настойчивост и търпение, за да се преборим заедно с предизвикателствата. Уважаеми родители, бъдете наши партньори в общото ни дело. Здравето, благоденствието и успеха на децата ни. На добър час и нека всички успяваме заедно. С приветствие по случай откриването на новата учебна година ще се обърне господин Чавдар Здравчев. Уважаеми ученици, скъпи родители, гости, колеги, за мен е удоволствие в този ден от името на министъра на образованието и науката професор Галин Цохов, от името на целия негов екип и лично от мое име да ви поздравя с началото на новата учебна година, да ви пожелая да бъдете преди всичко здрави и да продължим заедно, както сме го правили до сега, да покоряваме върховете на знанието. На добър час и успешна учебна година! Думи на обич и признателност звучат в песента «Училище любимо наше», която ще чуете в изпълнение на Ивон Георгиева от 5-ти В клас. Училище любимо наше, спушено в красива планина, мъдрост и любов си дало на нас и нашите деца. Носиш име славно, носиш и сме горди с това.
Поздравителен адрес от името на господин Николай Митков, кмет на община Първомай, ще прочете госпожа Ана Николова. Уважаема госпожо директор, уважаеми учители, скъпи първокласници, скъпи ученици, поздравявам ви по случай откриването на новата учебна година. 15 септември е най-вълнуващият празник, защото е символ на почитта към знанието. Празник, който съчетава приемствеността между поколенията, традициите и надеждата за бъдещето. Уважаеми учители, приемете най-искрени пожелания за здраве, сила на духа и воля за нови успехи. Съхранете вашия професионализъм, за да вървите уверено по пътя на духовността в името на образованието на учениците и тяхното личностно развитие. Скъпи първокласници, този ден е най-тържествен за вас. Днес вие прекрачвате прага на училището и поемате по един дълъг път, водещ към нови хоризонти и отговорности. Пожелавам ви да бъдете любознателни и търпеливи. Светът на науката е интересен, но изисква постоянство и упоритост. Старайте се, подайте с доверие ръка на своите учители, за да ви въведат по пътя на знанието. Уважаеми ученици, всяка учебна година открива пред вас нови предизвикателства. Бъдете готови за новостите, колкото и да е трудно. Следвайте мечтите си и постигайте успехи. Пазете традициите на родното училище и почитайте всеотдайността на учителите си. Честит празник! Успешна и съзидателна учебна година! От името на родителите, най-малките ученици ще поздрави госпожа Миляна Петрова. Скъпи ученици, уважаеми учители и родители, честит първи учебен ден! Честит празник на всички, които носят училището в себе си, като спомен, като потребност, като очакване. Всяка година в средата на септември камбанен звън огласява утрото ни, приковава вниманието ни и вълнува с необикновена сила. Мили първокласници, днес е вашия ден. Ден, който никога няма да бъде забравен. Той ще остане завинаги първи, а началото във всяко начинание е повече от важно. Повярвайте ми, започва едно вълнуващо пътешествие. То не винаги ще прилича на приказка и не винаги ще е лесно, но без съмнение ще бъде интересно и много полезно. Отговорната задача да бъдат ваша опора и вдъхновение се пада на вашите първи учители. Доверете им се. Те знаят вярната посока и с много търпение и любов ще ви водят по пътя на познанието. Ще ви подкрепят, когато се чувствате несигурни и ще ви окуражават, когато е нужно. Те ще ви осигурят всичко необходимо за вашия духовен растеж. Но да растете, мили мои, ще трябва вие да се погрижите. Затова трудете се неуморно, бъдете старателни, отговорни и смели. И не забравяйте, ние, вашите родители, винаги ще бъдем до вас, за да ви подкрепяме и насърчаваме, защото ви обичаме, защото ви вярваме и се гордеем с вас. Пожелаваме ви щастливо детство и успехи в учението, здраве, воля и упоритост. А там, където волята и упоритостта не ви достигнат, и малко късмет. Уважаеми учители, обръщам се към вас с целият респект, който изпитвам към учителската професия и благодаря, че ви има. Днес аз заставам пред вас като родител, за да ви кажа, поверяваме ви децата си, за да ги напътствате и вдъхновявате. Водете ги по пътя на знанието с целия си професионализъм, с много търпение и с огромна любов.
Прощавайте им грешките, породени от тяхната неопитност и младост. Помагайте им да се изправят, когато паднат духом. Показвайте им правилната посока. Иска ми се в този празничен ден да приемете нас, техните родители, като ваши сътрудници и съюзници, защото нашата цел е обща – да помогнем на тези красиви, много развълнувани и мъничко оплашени днес дечица да изградят себе си като честни, отговорни, смели, мислещи и уверени в себе си млади хора. Заедно ще се справим. Нека любовта на учениците бъде най-ценното признание за отговорният ви труд. Честит празник и на добър час! Първият учебен ден е наситен с много емоции, особено за първокласниците. Своите вълнения, стихове ще споделят с нас Елица Райчева, Румен Иванов, Алекс Христозова и Теодор Ковачев. Трети път отварям чантата дълбока, сложих ли буквара, молива и блока. Тръгвам най-накрая, мама ме целува. Ей, да си призная, страшно се вълнувам. Вярвам, че с мене всички сте съгласни. Празник този ден е, аз съм първокласник. Да си първокласник, то не е шега. Колко много грижи имам аз сега. По часовник ставам, времето следя. Мирно на чина си трябва да седя. Пиша букви, чета на глас. И разказвам ясно и внимавам в час. Много грижи имам аз сега. Да си първокласник, то не е шега. Много съм послушна, много съм добричка, много грижи имам, аз съм ученичка. Първите уроци виждат ми се тежки, как да ги науча без да правя грешки. Четенето лесно, писането лесно, но тази задача иде ми да плача. О, кога ще стана толкова голяма, че да зная всичко, както знае мама. Всичко първо е красиво, първа песен, първи час. Ала няма по-щастливо от детето в първи клас. Бронзово звънче размива всички птичета край нас. Вижте колко е красиво да отиваш в първи клас. Звъни звънче с ясен глас. Пораснах в детската градина, а днес вече съм в първи клас.
Чухте Обена Сталева от 5-ти Б клас с песента «Празник». Своя поздрав към всички нас с песен и гайда ще отправят първокласниците Зара Налбантова и Георги Мощанов, възпитаник на гайдарски състав Караджата.
лекция първи в училище днес ще влязат първокласниците, водени от най-големите ученици. Нека всички да им пожелаем на добър час!